здравейте отново, уважаеми зрители на телевизия Европа. Аз съм Георги Харизанов, вие сте с трета част на седмичното политическо предаване на реакция, копродукция на телевизия Европа, Институт за дясна политика, където заедно с Мартин Табаков, Димитър Вучев, Боян Стефанов и Димитър Ганев продължаваме да си говорим за независимостта. От гледна точка на това, че България трябва да се интегрира в сърцето на Европа, там където са най-успелите, най-установените, най-работещите демокрации и икономики, нормално е да се замислим извън този стремеж, отговаряме и на стандартите, къде са реалностите, постигнали сме такова развитие като общество, ако щете като мислене, ако щете като ценности, ако щете като етика, която естествено се трансформира и в политическата система, защото такива в крайна сметка ще бъдат и хората, които избираме, за да имаме тази претенция. Гледайки какво се случва навън, гледайки какво се случва там, където искаме да бъдем, не можем да неглижираме разговора за това какво се случва вътре в България. И когато си говорим толкова на моменти красиво и леко клиширано за националните държави, за националния интерес, дали изпълването със съдържание на вътрешния, на вътрешно-политическия живот и дали достигането на стандартите, по които живеят държавите, към които се стремим, се случва, дали се случва с темповете, с които бихме искали и дали в крайна сметка ние самите отговаряме на претенцията за мястото, където искаме да бъдем. Отговаряме на тази претенция, доктор Табаков, и има твърде много завършене тук, преди да можем да се озовем там, на където сме тръгнали. Аз мисля, че най-важното, което можем да кажем, е, че сме със сигурност на правилния път. Сега скоростта, с която се движим, винаги може да бъде по-добра. Но мисля, че най-осезаемото нещо, което е аргумент в полза на нелошата скорост, е икономическото развитие на България. Не знам защо така се случва, но какъвто и въпрос да ми зададете тази вечер, аз се говоря за икономика. При положение, че тук имаме икономисти и може би е малко несъстоятелно аз да привеждам такъв тип аргументи, но няма как да избягаме от икономиката и според мен именно икономиката е един от силните козове на България през последните години. И още нещо, което за съжаление често се иронизира, и това е политическата стабилност. Ами давам ми си сметка какво би означало именно за икономиката, ако в държавата нямаше стабилност. Защото пред мен, пред погледа ми са действително ние общества, които нямат общо с европейските. Те са най-вече от Близкия изток. Ето там виждам до какво довежда една държава, в която няма политическа стабилност. Какво довежда на първо място по отношение на икономиката? При положение, че това обикновено там са държави, които имат петрол. Ние петрол нямаме. И въпреки това, тази стабилност, мисля, че това не е окончателният развой, крайната цел на пътя, но тя е изходната точка, политическата стабилност. Защото като имаш политическа стабилност, там нататък пазарите са спокойни, чуждестранните инвестиции са възможни и така нататък. Иначе разбира се, че скоростта може да бъде по-бърза. Аз до преди години и половина потръпвах при споменаването на думата реформа. Напоследък леко започвам да се наежвам, като ми говори някой за стабилност. Предвидимата икономическа среда със сигурност е важна за икономиката, за повишаването на жизнения стандарт, но тук веднага би се появила една гледна точка, която да каже икономиката върви, защото върви световната конюнктура, икономиката върви, защото се намира в такъв период, в който всички икономики около нас растат и това е нормална функция, но тя върви и се развива въпреки управлението, а не поради него. И другата критична гледна точка би била, това не е достатъчно оправдание, че се намираме в добра икономическа конюнктура и в възходящ икономически тренд, да зарязваме реформите. Като се заговори за реформи, отново настръхвам, но ще чуете всички познати сектори. Правосъдие, сигурност, обществен ред, гарантиране на правила, на законност и така нататък. Изоставаме ли там на фона на претенциите ни за интеграция в държави, които са стотици години напред в развитието си? Ганев. Добре, нали никой няма съмнение тук, които сме се събрали около тази маса, че има нужда от реформи в България. Сега, тя е вече натрупана с негативна конотация тая дума, но очевидно има сектори, които... Или, айде да формулираме първо какво означава реформа. Да, но ме е интересно първо да формулираме какво означава реформа, да. И второ по какви стандарти.
Да. Защото никъде няма съвършена работеща формула, да речем как трябва да изглежда една прокуратура, как трябва да изглежда един съд. Сега, всякъде има плюсови и минуси. Значи прокуратурата и съда е по-особена тема. Ако ми позволите да опитам да формулирам какво означава реформа с едно изречение, успорете ме и ме поправете, ако греша. Повишена ефективност на единица публичен разход. Не всички политолози ги влече икономиката, но да, ако гледаме от към призмата на публичния разход, да. Тук не може да има спор. Има ли спор на второ място, че има ниска ефективност на изхарчването на публични средства? В огромна част от секторите, категорично. Разбира се. В този смисъл реформи трябват. Сега обаче тук трябва да зададем няколко въпроса. Първо, тези реформи, имаме ли ясна концепция какво трябва да се прави в сектор сигурност, сектор здравеопазване, сектор образование? Не, но имаме ясна концепция. Социалното министерство ще създаде агенция, която да надзирава работата на другите агенции там. Точно така. В този смисъл. Аз би го надградил с агенция, която да контролира тази агенция. Ето ви една ясна концепция от левичарска по-левичарска. Дайте да създаваме агенции и органи. Това може да бъде представено като реформа. Но то няма да бъде реформа. Пази Боже от такива реформи, да. На второ място, трябва да имам предвид, че всяка една реформа е свързана с напрежение в определен сектор. Готови ли сме в момента да причиним, нали, много тежко напрежение в определени сектори до степен, в която да спрат някакви системи да работят? В този смисъл, понеже всички сме на едно мнение, че реформи трябват, въпросът е, че аз не съм привърженик на революционните реформи, т.е. да съборим цялата къща, да почнем да строим къща наново. Аз съм привърженик на малките стъпки, които да правят в крайна сметка системите така, че да работят по-добре. Или в този смисъл, когато дойде на някое правителство на власт и каже, ние сега тук трябва да проведем за 2 години реформи, аз изпадам в истински потрес от това нещо. Защото ако някой смята, че можем да решим проблемите гигантски сектори, като тези, които изброихме, сигурно здравеопазване, образование, в рамките на 2 години, и това е меко казано несериозно. Да. Защо ако създадем по една агенция, която да ги надзирава, би трябвало да... Това би било една много интересна реформа, която не съм сигурен обаче, че някой от нас би одобрил. Явно има хора, на които това им се вижда удачно. Само ще вметна, че изключително много се политизираха тези две думи. Реформа и стабилност, като всяка една от тях, смисъл нея адресата е конкретна политическа партия, което говори за самия, за това как изобщо не разбираме какво значи наистина стабилност и какво значи наистина реформа. Опозицията се опитва да превърне стабилността в синоним на застой, веднага ти казвам. Управляващите се опитват да превърнат думата реформа в нещо, което е без ясна идея и концепция и което би застрашило нормалното функциониране на определените системи. Няма какво. И ние сме някъде по средата. Как и какви реформи, господин Вучев? И аз не съм особен привърженик на революционните идеи, които трябва да се случат за изключително кратък период от време, но е факт, че има сектори, които неизбежно трябва да бъдат реформирани. Част от тях бяха споменати, но на първо място, според мен, трябва да се започне с сектор здравеопазване, който е най-тежко в недобра кондиция, ако мога така по-меко да се изразя. Естествено, там реформите са обсъждани многократно, какви трябва да бъдат. Пенсионната система също. Да, това са, но в интерес на истината, пък поглеждайки го през друга призма, проблеми има не само в България. Но ако сравните с NHS в Великобритания, например National Health Service, ще видите, че нашето здравеопазване е просто цвете. Говорим за Великобритания. Макро рамката на нашата социална пенсионна система с тази в Япония също цъфтим. Извинете, че ви прекъсна. Абсолютно в този ред на мисли исках наистина да развия точно теза, която води към това нещо. Така че реформите, да, трябва да се случват. Факта, че тази дума реформа по някакъв начин не е с особено позитивна конотация, но те трябва да се случат по една проста причина. Доктор Табаков започна, той тръгва с икономическите теми, аз пък връщам топката към него. Така се получава през днешния... Максимално бързо към автентичните ни роли, защото няма да мога да...
Да припомниме. Периода 2013-2014 година имахме едно управление, което също дойде на власт с идеята да реформира. По простата причина, че пък в предишните години... Така, реиндустриализация щеха правят. Да. Да пускат Хинко Враца. Предишните години бяхме подвластни малко или много на икономическата криза, глобалната икономическа криза, която естествено засегна и нас. Така с малко по-забавен темп, тя дойде 2008 на глобално ниво, при нас случи някъде 2010-2011, то е логично, тъй като в по-късен период идва при останалите държави, които са по-малки от нашия калибър. Дойде едно правителство с идеята естествено да направи подобни реформи. Така ефектите многократно са коментирани какви бяха в рамките на тези малко повече от 12 месеца, докато това правителство беше на власт. Видяхме за какво става дума. Така че реформи, всеки може да дойде с идеята да прави някакви конкретни реформи. Въпросът е да имаш визия, която да бъде дългосрочна, и има един друг много важен аспект, който често се пропуска. Трябва да има национални каузи по отношение на някои сектори. Няма значение кое правителство ще бъде на власт. Ние трябва да знаем какво правим с нашето здравеопазване, в каква посока то върви, да кажем, или с нашето образование. Защото това са сектори, които ти ще дойдеш на власт, на власт ще направиш някаква реформа, но ефектите няма да се видят за една-две години, пет години или там, докато още си на власт. Според мен от това, което се случва в образованието, ефектът до края на този мандат ще се види със сигурност, защото това, че системата придобива самочувствие, ако ще ти поради самия факт, че е очевиден приоритет, ще се отрази със сигурност, според мен, на качеството на образованието и на отношението на хората към образованието. С 52 вуза. Какво му е лошото, би казал някой? Добре. До количество, до качество. Това е най-важният измерител. Нали всички сме ясно, че количеството, т.е. от тези 52 вуза, качеството, което излиза от голяма част от тях, не е добро. Създаден беше порочен модел, в който субсидията ходеше зад студента, което стимулира. Това е модел на тотална автономия, който роди икономическите схеми в Свищов до преди години и така нататък. Той защо модел субсидията има... да не е свързана с качеството на образованието? Да не говорим, че има скъсана връзка между пазара на труда и образованието в България. Кой оценява качеството? Агенция, която да сложим над нея, друга агенция, която да го оценява. Тук съм съгласен, но вижте, смисъл, механизми има, но със сигурност ефективният механизъм не е да се дава на калпак. Аз съм съгласен, но това е изолиран случай. Има ли сблъсък, господин Стефанов, между това да има ясно изразени привърженици на стабилността и привърженици на реформите, двата лагера да се бият, едните да са ретрогради и защитаващи статуквото, другите да са модерните хора, които искат бързо променяне на определени системи по глобален и европейски модел? Според мен нито един от двата стремежа не е редно да бъде самоцел. В този смисъл да има общества, които поставят някакви мантри като предварително зададени становища е глупаво. Просто е глупаво. Реформата е развявана като мантра всеки божи ден, особено от представителите на гражданското общество. Със сигурност реформата е някаква вълшебна панацея, без винаги да е ясно обаче каква е тя. Да, но дори когато управляващите политици заявят някаква реформа, същите тези реформатори, които отвън викат, те няма пък да са доволни, защото отново има предварително зададено мнение, че реформата ще е калпава. Или че стабилността не е стабилност. Аз познавам от първа ръка това мнение и затова казвам, тук има някаква психоза в това отношение. Стабилността е цел, естествено, на всяко разумно управление. Тя не трябва да бъде усмивана. И една общност, която карикатури стабилността, просто не е отговорна. Това е безотговорно нещо или там клета стабилност и така нататък. Пък реформите трябва да са продиктувани от ясна необходимост и както колегата Ганев каза, да целят максимална ефективност. Необходимост има ли визия обаче? Според мен тя е дефицитна, според мен се живее и работи на къс пас. На две нива, с къс срок. На две нива има дефицити. Управляващите биха казали, ние имаме само 95 депутати. Какви реформи да правим? Нямаме мнозинство. Къде с визията, къде с възможностите? Защото ето примерно сектора отбрана. Да, живеем в мир, да, част сме от най-мощния военно-политически блок в света, но както и по-рано в преданието казах, мирът не е даденост. Аз смятам, че една независима страна трябва да има силна армия. Трябва да има добро и модерно въоръжение. Ние сме свидетели как преди години можеше милиарди да потънат в огромните ями, отворени от КТБ, а не могат милиарди, а не могат на моменти да се извадят няколко стотин милиона
за започване, за купуване на модерна въоръжение. Тук, между другото, няма да се съгласа и аз, господин Вучев, няма да се съгласим с вас, тъй като в ямите на КТБ не е потънал един държавен лев. Плащането са теглени заеми, които бяха върнати от фонда за гарантиране на влогове. Между другото, няма нито лев на дънакоплатеца потънал в милиардните ями на КТБ. Това е едно клише. Съгласен, което... съгласен, но по същия начин може да се изтегли заем за въоръжение, което също да бъде изплатен. И то очевидно ще бъде целеви харч, различен от бюджета за отбрана. Тъй като той няма да достига. За образованието има обществен консенсус, като че ли за отбраната няма. Няма. Хората казват, абе, аз не мога да се прибера вкъщи, цялата ми улица е в дупки, сега ще дадем няколко милиарда за 8 самолета. Какво ще правим с тия 8 самолета? Колкото ги имаме и колкото ги нямаме? Ми, може да не са 8, може да са 16, но въпросът е, че... А те кажете им, че е това пъти повече да купим 16. Да, да ще прозвучи като Тръмп, който казва, че стената ще стане по-висока, нали? Кой каза, да, спокойно няма да сложим 16 часа, ще даде два пъти повече пари, никога няма да изотирам. Съгласен съм, че няма консенсус. И тук отново идваме до лидерство. До лидерство на тая страна, дето трябва да се очаква да е независима. Ми, според мене, кадърното лидерство може да зададе визия, която да бъде приета. Няма как една. Останалите събеседници, сигурно ли сте, че покупката на 8 самолета е важен и приоритетен харч, който трябва да бъде наложен от лидерството на обществото? А съвсем накратко. Или 16. Това е изцяло политически въпрос. Това не е финансов въпрос. По една много проста причина. Дали ще купим 8 или 16, това няма да направи армията ни боеспособна, в смисъл на който да можем да дадем отпор на държави като Турция, като Русия, например. Не искам да влизам сега в подробности кои други, да давам ги като примера, защото все пак... А той господин Дянков ги пляскаше руснаците. Сега, ние няма да спрем руската военна мощ или турската военна мощ с 8 или 16 самолета. Въпросът е, че има определени изисквания от алианса, в които ние членуваме. В този смисъл, те налагат тези стандарти за разходи от брутния вътрешен продукт, отделени за отбрана и съответно за модернизацията на нашата военна техника. За нас е важно, за да гарантираме сигурността си, като членове на НАТО, да бъдем лоялни партньори в този съюз. В този смисъл, това дали ще купим 8 или 16 самолета, не е въпрос само дали тези пари са дадени за тези самолети, за онези самолети. Това е политически въпрос. Изцяло и само. И той е свързан с отношенията ни с Северно-Атлантическия пакт. Програмата на ГЕРБ, между другото, са заложени до 2020 година, достигането на въпросните 2% от БВП за отбрана. Аз обаче ще ви върна за оня човек, който предпочита финансовите средства да се изразходят за това да му се асфалтира пътя и да няма дупки пред Той има своите основания. Да, въпросът е, че ние сме... Обаче, амите, следващия момент този човек, ако му кажат, добре, няма да купуваме нови изтребители, нови, образно казвам, няма да взимаме други изтребители, а ще позволим на Турция, на базата на Air Policing, те да охраняват нашето на военно-въздушно пространство и тогава същия този човек ще скочи до небето. Ще скочи до небето. Така че рано и късно трябва да вземе някакви стрелки. Небето на татковината го дадахме на Турция. Да, дадохме на Турците и следваш казваме, може би ще преживее тази дупка. Която в интересен съд е и въпроса с покупката на самите самолети също е въпрос, който е само от политическо значение. Защото Да, едно лоби българската политика, за което е от икономическо значение, но да. Разбира се, когато става дума за такава голяма сделка, винаги ще има лобита, но въпросът е тези самолети, дали ще удовлетворят, защото тук, нали, това е предаване, където е забранена политкоректността, поне такова впечатление съм останал. Да. Дали ще вземем самолети от една ненатовска държава или от Съединените американски щати, това е политически въпрос. Не е само финансов въпрос и не е въпрос на параметри на определени самолети. И съжалявам, че влизаме в неполиткоректен разговор. Но това са интереси, това са финансови интереси и това са политически интереси, с които ние трябва да се съобразяваме. Като малка държава. Това са интереси, с които трябва да се съобразява една от властите в България, тъй като заявката, с която настоящия президент беше избран, поне пред модерните хора, беше, че той е натовски генерал. В този смисъл напънат и странните събития по време на служебното правителство. Затова се купят самолети, които не отговарят на натовските стандарти от ненатовска държава. Продължава да бъде изключително интересен, но в крайна сметка президентската институция е една от институциите, които не трябва да отговарят пряко пред избирателите си, влизайки моментално в момент, в който бъде избран в ролята на обединител на нацията и на върховен главнокомандващ, така че
ние сме хората, които могат да задават тези въпроси, без, разбира се, да очакваме те да променят нещо по време на този мандат. Затова отново казвам, важно е какво мисли обществото и важно е по какъв начин се формират обществените ценности и мнението на широките народни маси. За пореден път ще го кажа, това любимо мое клише, тъй като в крайна сметка от това зависят и изборите, които правим. Доколко логични и качествени са те. Повече за международната политика и за бъдещето на самият Европейски съюз от нашата гледна точка, разбира се, в следващ част на предаването реакция. Останете с нас.